Здравейте, казвам се Станислав Йорданов, а електричеството за мен е професия и хоби. Искате ли да ви разкажа как се произвежда електричеството и как пътува през поля и гори и стига до нашите къщи? Това зад мен е ТЕЦ, топлоелектрическа централа. В нея енергията на въглищата се превръща в електрическа енергия. Извинете! Добър ден! Извинете! Добър ден! Кой е този хотел? Това е ТЕЦ, топлоелектрическа централа, в която енергията на въглищата се превръща в електроенергия. Тук мога да си заредя телефона. Чакайте, тук не може! Електроенергията, която се произвежда в централите, е с много високо напрежение, Защо? за да може да се пренася на големи разстояния. Електроенергията трябва да се преобразува, за да може да се използва в нашите домове. А за къде води този лифт? Това са електропроводи, по които електроенергията с високо напрежение стига до подстанциите. Какво? Подстанциите. Колко дълги и дебели жици. Ето така изглежда една подстанция. Тя служи да преобразува електроенергията от високо напрежение в средно. Ето тук вече мога да си заредя GSM-а. Все още не. А кога? Да повървим още малко по пътя на електроенергията. Това съм го виждала. Това е трафопост. Тук електроенергията се преобразува от средно в ниско напрежение. Тази електроенергия вече стига в нашите домове. Значи тук вече мога да си заредя GSM-а. Нека да намерим по-подходящо място за това. Ето сега стигнахме до момента да си заредите телефона. Тока дали е стигнал? Нека да проверим. Аз? Всъщност, аз исках да ви разкажа за пътя на електроенергията. Май така и се получи. А сега имам подарък за вас. Ето сега ще ви покажа какво ще се случи, ако се включите телефона в електроцентралата на високо напрежение или в подстанцията на средно напрежение.